Ние сме в новата Minecraft. Това не е Майнкрафт. Играме на Energy Simulator с моят приятел Викторин. Аз съм SVS Prince BG. И да започваме. Първо ниво, да видим какво. О, да. Чета, аз съм в банята, влизам да се пиша, когато се малко си дойде. Да. Ой! Baby, it's triple. Спайдермен! Спайдермен с смолки и everyday. Шрек! Шрек! Ама за да чуете какви са. Добре. Шрек! Spooky Scary Skeletons! Illuminati! Spooky Scary Skeletons! Какво стана, бе? 360 not go! Oh, Spooky Scary Skeletons! Illuminati! Hadi, çıkamana! No, Spider-Man! Damn, son. Where did you find us? Какво стана, Виктор? Напоследък нищо не говорим. Какво? Почти свърши сред! Spooky Scary Skeletons! Doritos Power! Mountain Dew! Mountain Dew! Mountain Dew! Mountain Dew! Mountain Dew! Mountain Dew! Yes, Mountain Dew! Кажи нещо, Виктор. Какво да кажа? Само Mountain Dew! Шрек! Май Шрек! Хайде, Mountain Dew! Заберем ви! 360 non-scope! Spooky Scary! Скелетон! Скелетон! Ох, този човек ме... Спайдермен Суида! Илюминат! Как се каже? Ой! Ой! Чопа ли? Направо фъпусата на телефона се пребие. Трипъл! Бейби, трипъл! Спайдермен! Не! Да я умирам! Емоджито! Соник! Кой ще ми се падне? Соник, yes! Обичам Соник! Соник! Соник, де? Соник! Соник всички уби! Yes! Соник е най-готина. Гледай го! Виждате това, където си мърди това Соник вече. Да. Тебе го няма. Соник бе, съсе. Защото това е Емоджи Соник. Соник. Не! Се потърнеш! Зад мене 100% има някого. Да. Шрек! Илюминати! Какво става? Не! Way to edge! Аз съм до левел 4. Виктор е за първи път с нас. Коста е? Виктор е за първи път с нас. Да. Тъпо филмче. Кажи си целият... Зомбите глупости. Да. Да, какво? Пишете в коментарите дали искате да снимаме на Майнкрафт или на Майнкрафт, знаете, Да. новата. 13.0. И на Майнкрафт Story Mode. Довиждане. Бай-бай, кучета!